да видим де. Ето пица спа май, а не заспа, добре. Една обиколка, така. Леко те бутнах, така. Да, бустовица. Не! Без чукане, брат. Велик ден е далеч. Ох! Ох, ами то пич ми мина пред... Гей са! Вчера казва, че днес ще ти е последния стрим и после какво? Ами, мерси за вчера, бро, лов за теб. С момента не мога да ти показва сърце, понеже играя. Холи фак, една секунда! Обаво, баси гърмежа! На кое място си, аз съм на второ, ти май не си на първа. Те, тихо, че аз съм носно. Тих те искам. Айде шести! Леле мале, леле мале. Ей, фак! Айде какво стана, да не отиде за лайка. Карай от това отстрани. Кога отстрани бе? Там имаше една паднала лампа. Лампа? Да. Къде бе, аз не виждам. На това отстрани бе, човек. Дето аз съм за теб! Вече си пред мен. Каква лампа те гони бе? Ох, това пак нещо е сънувал. Имаше паднала лампа и... Да, и преди имаше танк и сега лампа. Добре, добре, лампа, танк. Другия път какво ще видим? Самолет. Леле, стара катастрофата. Леле мале. Не, не, не! Оооо, мале, това беше най-великото приземяване някога! Да, да. Мъч лов за теб, братле! Мерси за чира, бро, лов за теб, чай малко са! Къде ме издуха, бе, брат? Върни се. Мале, човек, видя ли как се приземих? Това беше най-пичото. Какво правиш, бе? Е, какво правиш? Гледай, не мога да взимате завоите пак ми... Аз се не мога взим, ти ме засичаш. Ми... То пич пред мен ми засече пътя, просто нямаше как да не се бутна и гледай какво стана. На кое място аз съм на второ? Аз съм пети, какво ти кажа? Кой е това там? Кой си ти, бе? Аре, какво става? Мале, тук какво ще целуваме ли са? Баси. Някой се... Ето го! Ето го! Ето го моя човек! Стара катастрофата! Добре, аз съм четвърти. Няма лошо! Само така! С катастрофи към прогрес! Ти си трети! Ого, си жам мусъра! Ако путна... Не мене, не мене, пич! Мусъра лош, ама много лош! Ай, мусърче! Старал си подлец с това. О, Адерче, защо си взял тази бракмаве, брат? Той затова всеки път на първо място, защото ние гледаме да не се бутаме, а той всичко прави мазал. Ами, той му писна. Оу, ея, дано първи, мерси за чира, бро! Баси, какво става тука, бе? Колко чирнаха? 1915, holy fuck. Аз ти казах, то днеска пак си сигурно мазал ще става. Чай са, как да стигна до там, бе? А, ето бе. Абе, ти много добър летеш имаш във въздуха. Чакай малко, тихо че аз не разбрах какво трябва да направя. Не виждам! Моля ти са! Това сега вече и аз не знам какво трябва да направя. Добре, виждам. Ми трябва кацнем ме. Ай, ще каца върху теб, ай крамба, fuck you. Ох, мале, това чак във бъбрите го усетих. Първи съм, what the fuck? Чакай малко! Стига си се радвам предварително. Айде, това пич. Глът на плувката. Стой са. Сега ще ти взема от бушчето и заминаваш. Оле, надолу с главата, това го най-мразя. Боже... Айде, за теб съм! Гими дат буст, гими, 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 дай, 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 дай. И стига си се пърли, бе, скучи това нитро. Баси, нечестния играч. Монстъра отново е зад мен. Но той пич как не разстига... Монстъра, какви са тия тарикатски трикчета, дето пръж, бе, не стигаш, бе. Баси, я да разбрах, че просто е това... Нямам по-бърза кола от нея. Да, да, ви двамата ми брах, даже трима. О! О! Тука леко самбурване. Монстър е, засече ме, брат. Дай, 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 дай му сега, дай му сега. Мале, това състезание толкова, брати. Да, за ако завършиш първи, това ще бъде направо ужас. Защо бе, аз си го заслужавам. Да, да, пред цялото време, пети, четвърти. Как пред цялото време, я, тихо са, мармалат. Ей, монстър обаче с... Той яде се... Не се търпи! Ох, лампа! Разкари ми се от пътя. Ето кой бута лампата! Една лампа съм бутнал. Къде чекпоинта, бе?
Да му се не види, не ги виждам. Мале, аз ослепявам. Колко бе? Оле! Дай буст, дай буст, сега е финиша. Да, бе, да. Тук е финиша, да. Аз съм зад вас. Айде сега да видим коя набира по-бързо. Айде сега, монстре! Айде! Finisher, bitches! Не живее, да не му направя него мръсотия. Стършата на Марк 1915 е поредна победа. Добре, айде сега не ми разправи тия неща тука. Айде, аз съм втори сега и тука ще сдухам. Има завой пред нас и само дано някой. Пази се, че ще те шибам. Мале, шибам. Шибни ме и аз ще те шима тебе, но хубаво. Оу, тука са при завъртането ще заболи. Ей, малумници! Аз ви казах, малка булке! Не ти направи катастрофата, бе. Разкарай си... Аз не съм я направил. Чай, че чак да издръжа бати глупостта. Трябваше да сложа не плюс 18, а плюс 30. Така. Айде, време за излитане! Уху! Аз съм първи. Опа. Не ли, майко, аз съм много тъп. Трябва да правя лоурайда на обратно. Не можах да се ориентирам от коя страна започва. Какво става тука, бе? Къде е края на това чудо? Мале! Живота ми! Аз го правя без first person. Аз го правя без first person, обаче не виждам нищо. А, добре. Монстъра го изпреварих на лоурайда. Аз съм втори. Оу! Нещо се загледах. Аз съм първи, как, какво, как, що? Май, аз съм за тебе. Вау. Или съм трети, или съм Зенторно, за трети. Какво за Зенторното? Чай, брат, не мога почита. Имаш едно ясно, че то ми е фейворит кар просто. Зенторното да без, обаче не го карам. Че за тия състезания е слава ракия. Да, бе, да. Е, преди беше, едно време. Едно време и трабанките беха кулички. Ох. Само не на завоя. Леко си изнасилването, леко си изнасилването. Пази си го за после. О, аз те видях те. Е. Не, брат! Спри бе, какво ти направих, лапчаре? Брат, съп си ми ще изнасиля. Гледай хазарта, гледай хазарта, какви глупости пише. Така. Ей, сега ще разстигна. Ще си върна първото място, ей. Леле, мале! Ох, тука помислих, че ще се засечем. Мале, живота ми! Къде съм? Какво съм? Мале, ужас. Тука просто загубих представа. Той аз така. Леле, мале. Е, стига, деца, съм четвърти, сериозно. Е, той на мен пише, съм първи. Да, да. Къде съм? О, добре, направи го! Аз съм първи! Уу! Айде, отново! Бабай, добре, my friends! Добре, аз съм мога да това, бе. Ами то, не знам, това е много гадно. И пак ти тъпа тази работа, човек. Аз съм зад злати. О, какви са тия дупки, бе? Пак тази работа. First person! А така. Пак ли не можа? Живот си, живей! Аз това не мога да направя, човек, не мога да преценя откъде трябва. Ами да, то направо не знам. Това е. Отгоре, не знам. Що монстър не мога да направи, смятам. Той монстър ми е под класата, бе, къде не го сравняваш? What the fuck? Ехе, аз съм с милиарди години пред вас. Знаеш кога ще ме настигнете? Нямате. Аз 15 пъти да сгафя тука. Първото място си е мое. Ей, изхвърчах. Трябва да го прави. Монстър умря нещо. И ще свика. Абе, на една игра не знам как да си включа лебедката и не мога да я мина. Баси факаното. Кой е втори, бе? Господ Бог. О, Злати го е минал. Ууу, ебала. Да, той го минал, бе. Ебала му пра. Аз го минал, аз. Чай сега, какво правим тука? А, добре. Ами на мен ми остават още един чекпоинт. Така. Пичове! Ето го звездият момент. Да, накрая. Fuck. Finish, I bitches!